Представи се с 3 думи. Димитър Христов Христов. Много малко думи. Къде работиш? Явлена ръководи екип инвестиции и ново строителство. От 11 години съм безработен. Представи другия с 3 думи. Нейчо, различният брокер. Митко е уникален. Защо стана брокер? Детска мечта. Станах брокер по принуда. Просто нямах друг избор. А какъв можеше да станеш? Финансист, каквото е образованието ми. Можех да стана всичко, което си поискам. Какво искат купувачите? Да не им губят времето. Възможно най-хубавия имот на половин цена. Пазарът в София е? Най-ликвидният. Ужасен. Кои са 3 неща, без които брокерът не може? Оферти, клиенти, сделки и екип. Трите неща, без които брокера не може, според мен са ентусиазъм, телефон и воля да преодолява негативната ситуация. Участваш в брокер Блиц, защото? Блицът е страхотен. Защото за мен е супер огромно удоволствие, даже искам да участвам пак. Кой е най-добрият съвет, който си получавал? Силният винаги успява. Ето към преди. Преди зазоряване е най-тъмно. А кой е най-лошият? Взел съм си нещо и от него. Аз май лоши съвети не съм получавал. Кога ще се спука балонът? Чух, че 2017. Утре? Не. След една седмица. Не знам.